Някои истини в живота първоначално нямат логика. Те живеят в пространството между противоположностите. Намираш спокойствие, когато спреш да го преследваш. Ставаш по-силен, когато признаеш, че си слаб. Получаваш контрол в момента, в който се предадеш. Това не са противоречия. Това са парадокси. А в тях се крие тихата интелигентност на ума и душата. Човешкият мозък иска яснота. Иска да избере страна. Но реалността не е устроена така. Всяка емоция, всяко решение, всеки етап от израстването носи своята противоположност в себе си. Увереността се ражда от съмнението. Свободата започва с дисциплината. Любовта става истинска едва когато приемем загубата. Силата на парадокса е в това, че те кара да виждаш отвъд логиката, да гледаш по-дълбоко от повърхността. Когато спреш да се опитваш да премахнеш противоречието и започнеш да държиш двете му страни в съзнанието си, ти го надрастваш. Защото мъдростта не живее в отговорите, тя живее в пространството между тях. Там се намира балансът, там се случва израстването и там истината живее тихо, в парадокса.